Си гледам Майнкрафт, както виждате, вали сняг и гърми, но аз малко че съм слегнал, въпреки че вече. Аз чакам за тези крипъри електризираните, въпреки че снежен барам не виждам как ще стане. Имах лопата, не няма лопата. Какво толкова ще легна на ескимажното отбор. Между другото, предизвиквам KiziBG на бой в Майнкрафт. Ако той ме бие, чакайте. Тук трябва да правя един град, обаче не тръгна да правя ледното кралство. Вече тази врата нещо се е такова. Сега съм тръгнал, ама имам само врата. А това е фабрика за бисквити, както е. Защо ми само семена? Не беше за бисквити. Семена. Супер. Имам пържоли. Ще ми семена. Знам. Ето за това и сега ще ви разкажа. Ето там отгоре има ферма за жито. Ето там. И там малка кешика. Тя също се бийка. Е много опасно. Вече бях я направил на стрим, който вие не сте гледали. Който няма да качвам, защото беше най-големия провал. Съответно, аз мислех да го кача. Да късня най-големия провал в света. Обаче ще не го кача, защото наистина беше най-големия провал в света. Като цяло, нека ви скажа. Тук сех това око. Това си беше просто така тук. Обаче проблемът е, че под него влезна едната бутия, зверската бутия. Това отивам на креатив да го убия само, защото това е много опасно, аз не мога да убия на survival. Нека да отидем заедно. Ето. Ето. Тотем. Сега, ето тук. Вземам теб. Добре. Това бих могъл. Чуйте се, ще изпълня тази брада като реди. Що е инджант на бас, не свърши лопис. Железният меч не е толкова хубав. Разтоваряме този бол и те отравни стрели. Не знам за какво са ми. Чак не се бъгна. Ви видяхте, че не съм натиснал нищо. Пак влизнал се. Там няма проблем. Аз вече съм тук. Все пак. Сега започваме да играем, нали? Сещате се, че аз не мога да играя по средата на видеото. Кажа, съжалявам. Но мога, знаете ли какво мога? Да покажа нещо много яко. Да кажа, ти съм. Добре. Ламите. Защото там не знам да го вижда. Там е спауна. Така изведнъж пух. Не, просто така да се обзявах с спауна ми. Чакай, точно тук. Точно е тук. Не, това да почвам без спауна. Бачу, че имам лего и нямам доказателство. Защото той ме че изпълня сега, защото не искам да си убия бедата, като ти обрезбата е много по-силна. Ще диамантна. Ще защо уникално оръжие. Ето така не спълна. Сигурно под него ще има дънжани. Че това не ми пука. Пука ми само, така ми се спълна. Много откритие. Това не би да може да се... Това може да се...
Чакай. Чакай на нещо да пълна. Съм много умен, ако стане, каквото искам. Това се чупи. Влезна в крак, който не ме кефи. Какво? Мисля, че тук имаше един постел. Знам. Има тук някакви проблеми. И сега ще го направя на креатив за секунда. И ще ви покажа. Няма пак обни глупости. Точно. Тебе чупа. Слагам. Още так. След много ще съм готов. Чакайте се търпите да прибера, да ги удари. Да. Ето. Вижте. Я го забелязахте. Не съм убил Дракула. Много съм слаб. Имам Full Diamond броня. Shit. Леле, много съм изумлен. Тоест, нека пълно да го направя на едно друго място. Чакай, тук е диамантен блок. А как не съм го забелязал? Някой ми каже как съм го забелязал. Ще съм много благодарен. Сега правя това така. Сега си правя... да забравих. Трентела. Ето както я ги слагаме на всичко. Сега виж какво ще направя. Лоп. Продях Майнкрафт, супер. Хайде. Малко съм напред. Да, както. Да ви кажа, че не ви спавам на същото място, където такова ви слава по-далече през спалнята, където се спава директно. Аз ще си изчупа портала. Това е някакво научно откритие. Между другото, ако след... Какво? Искаш да кажеш, че... Holy shit. Чакай. Holy shit, това е уникално. Топа силите. Това е уникално. После хвърчи така. Хвърчи, лети напред. Няма портал към... Така се спомня. Аз не съм гледал много. Имам този тем от това... Тече. Ами става 10 минути, видеото свърши малко, се удължих малко. Да, мисля да използвам брадите за оръжие. Видя така малко порък. Готвим свинско место. Не, български место. Опа. Не. Добре, ще се на креатив за малко. После. Не се оплаквайте, направих креатив за малко, само някой слаб ресурс държи. Не. Добре. И вече сме. Чао хора и всички останали.